големи и малки, букери и старци. Това нема да го приемеме с сучука като корупция. Подарък, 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 подарък от Айдаровци за нашето прекрасно жури. Скъпи приятели, нито една от сурвакарските групи днес няма да си тръгне ненаградена, непоздравена. Още веднъж благодарности на община Благоевград за организацията на този празник. Този празник, който ще завършим с огъня на сирни заговезди, който заедно с кугерските чанове ще изгони злото далече. Пазите тая традиция, че я предавате на младите, че не се страхувате. Браво на сурвакарската група от село Изгрев.